Интериорът на Ария е вдъхновен от японската дзен естетика, прецизност и усет към детайла. Тишината и хармонията създават усещане за съвършенство. С два електромотора, осигуряващи до 435 конски сили, Ария отприщва стихийната си мощ и светкавична динамика. Съчетава спокойствието на природата с динамиката на градския живот, адаптирайки се с лекота към всяка среда, като истински хамелеон. Нисан Ария – дзен хармония и електрическа мощ в едно.